Името ми е Сабина Василева и днес искам да споделя с вас част от опита си, свързан с програмата на Microsoft Excel. Спряла съм се на 4 ситуации, които често възникват и като въпроси от страна на курсистите, посещаващи обученията по Excel. И затова много ми се иска да покажа моята гледна точка и моят подход за решение в такива ситуации. Надявам се искрено това да бъде нещо полезно за вас. Да реши и проблеми, които вие сте срещали. Фокусът, разбира се, е върху функцията VLOOKUP. Много често се използва. Много разпространена в офис средите. Ценна, полезна. Но основното знание за функцията VLOOKUP често е съпроводено и с някои неудобства, които тази функция от време на време предизвиква. Било по отношение на таблицата с данни, от която извличаме информация, било по отношение на данните, които са ни предоставени, като критерии на базата на които да извличаме, или пък някои несъвършенства в импортираните, например, данни от други програми, като, например, числа форматирани като текст, които няма как да извлечем от базата с данни, когато има несъответствие във формата. И разбира се, нещо, което със сигурност е неудобство при работа с функцията VLOOKUP, това е броенето на колоните. За да спрете да броите колоните, аз реших да предоставя моята гледна точка, като комбинирам една функция, която принципно върви в друга комбинация. Става дума за функцията match. Но аз искам да ви покажа как бихте могли да комбинирате VLOOKUP с match. Първо, за да откриете колко добра комбинация е това и как тя се превръща в алтернатива на индекс и матч, например. Така, нека да започнем. Проблем номер 1. Това е когато работим с функцията VLOOKUP и искаме да управляваме базата с данни. При въвеждане на функцията обикновено има едно условие. Условието е, когато посочвате базата с данни, от която извличате информация, тази таблица да бъде заключена. Разбира се, това може да се избегне, ако се маркират колони, но всъщност нека да демонстрирам, за да обясня какво точно имам предвид. Започвам с VLOOKUP. Стъпка първа изисква да посочим клетката с критерии като lookup value. Целта на тази задача в случая е на базата на посочени номера на продукти, ние да извлечем тяхното име и съответно цената им. Базата с данни се намира тук в дясно. Нарочно не съм я прехвърлила към този момент в друг лист, но и за другия тест след маничко ще направим демонстрация. Въвеждам ключовият критерий, който се явява посоченият продуктов номер, Product ID. Таблицата, от която трябва да извлека данни, е таблицата, която се намира в дясно. Разбира се, ако аз маркирам таблицата с диапазон от клетки от I4 до, в случая, K38 и не заключа тази таблица, проблемът, който би възникнал веднага след като приключа въвеждането на функцията е, че при копиране на тази функция, диапазонът от клетки, които току-що посочих, да се променя във всеки следващ ред, в който копирам функция. Обикновено препоръчват базата с данни, към която се обръщате, да бъде заключена. И това трябва да се спазва. Бихте могли да игнорирате тази препоръка в ситуация, в която маркирате колоните, които е поместена вашата база с данни. Но пак има един проблем. Ако вие решите, че ще копирате не само надолу за следващите клетки, но искате да я копирате и надясно за следващите колони като цена, а може да има и още данни, за да не я попълвате n брой пъти, вие пак се сблъскате с един проблем. Проблемът е да заключите колони, защото когато копирате функцията надясно, при всички случаи ще се измести и диапазонът от колони IK ще стане JL и така нататък. Така че заключването е критичен момент, ако вие работите с тази функция и не го спазите. Така, дали ще работя с IK като диапазон от колони или ще си посоча клетките тук, аз при всички случаи трябва да заключа. Заключих. Нататък нещата не са сложни. Следвайки синтаксиса на функцията, вие трябва да посочите номера на колоната, от която ще извличате данни. Тъй като ние се интересуваме от името на продукта, номерът на колоната в базата ни с данни всъщност е 2, затова изписвам 2 като индекс и разбира се типа съответствие, който за нас тук е важно да бъде
пълно съответствие, вместо exact match изписвам 0. До тук всичко изглежда нормално, функцията работи, нещата не са сложни, не са вероятно и нищо по-различно от това, което вие самите попълвате, но има едно удобство, от което можете да улесните мъничко работата си. Това е възможността да се обръщате към базата си с данни, не като я маркирате, не като я заключвате в последствие, а когато се обръщате към нея чрез специфично име, което вие сами ще създадете. Вместо да маркирам таблицата по време на попълването на функцията, бих могла просто да извиквам тази таблица с име. Ще създам нещо, което в Excel се нарича Name Range или именована област. Може да се създаде по няколко начина. Аз ще ви демонстрирам един от бързите и сравнително лесни начини това да се случи. Създаването на именована област изисква първо да маркирате областта с данни. Ще селектирам предварително клетките от нашата таблица. След като съм направила това, над основната ни работна област стои лента за обработка на формули. Първата секция в лентата за обработка на формули е известна под названието Namebox или буквално преведено кутийка с име. Тук обикновено виждате адресът на активната клетка. В момента ние виждаме адресът на първата клетка от маркираната от нас област. Кликвайки в Namebox, аз имам възможност да напиша желаното от мен име на маркираната област. Има 3 правила. Правило номер 1. Името на областта не трябва да започва с число. Ето тук съм фиксирала няколкото правила. Може да съдържа число, но не трябва да започва с число. Второ, названието на именованата област не трябва да съдържа интервали. Като разделители може да използвате тире, точка, долна черта или просто да слеете 2 думи. И трето, названието на именованата област не трябва да съвпада с адресна клетка. Тоест, не може да кръстите именованата област I4, защото това е адресна клетка. И Excel просто няма да ви позволи това нещо да се случи. Искам да кръстя тази именована област, например Main Table. Ето изписвам 2 думи, една след друга. Много често се използва тази практика, ако имате 2 думи. Вие сливате 2 думи, прескачайки интервала, разбира се, и началото на втората дума и я изписвате с главна буква. Натискам Enter. Сега аз мога да се обърна към точно тази таблица с името Main Table. Ще изтрия този пример и ще го направя още веднъж, но този път ще заложа именованата област на мястото на Table Array. Избирам си клетката с критерии, която отново съвпада с името на продукт, въведен в тази таблица. Започвам да въвеждам създадената от мен именована област. И в списъка с функции тя се изобразява по специфичен начин. Натискайки табулация, името на областта се изписва горе в самата функция. Номера на колоната отново е 2 за Product Name и естествено типа съответствие отново искам да бъде 0. При започване на изписване на функцията VLOOKUP, аз съм селектирала 4 клетки. Си затворя скобата, вместо Enter натисна Ctrl-Enter. Натискането на Ctrl-Enter разнася формулата във всички маркирани клетки. Абсолютно по същия начин ще реша проблема и с втората колона, колоната, която очаква да се въведе цена, ново VLOOKUP, клетката с критерии, именованата област, която лесно се попълва, както виждате. Колоната, съдържаща цена, е номер 3 в нашата таблица. Искаме пълно съответствие и сме готови. Копираме функцията надолу и всичко изглежда нормално. Виждам в момента, че данните ми не са форматирани в един и същи стил. Искам всички данни да имат 2 знака след десетичната запетая, затова би трябвало да използвам форматиране на клетките, което да е от тип number. Но вместо да го избирам горе от секцията, примерно number, аз ще използвам една клавишна комбинация, която често прилагам в практиката. Тя е Shift, Ctrl и единица. Прекрасен начин да спестите обиколка из екрана и да приложите тъй наречения числов формат. Едно така последно доказателство за удобството на именованата област. Можете да напишете функция в кой да е лист на вашия документ. И не е необходимо да обикаляте из документа си, за да откриете базата си с данни. Базата ви с данни всъщност може да е скрита. И тогава единственият начин да се обърнете към нея ще бъде именно чрез именована област. Направила съм втори лист, който се казва VLOOKUP and Name Range, за да ви демонстрирам, че работата с именована област позволява да бъдете гъвкави и да не обхождате целият документ в търсене на таблицата и нейното селектиране, заключване и така нататък. Работя с функцията VLOOKUP, това е клетката с критерии Main Table. Знам, че Product Name е втора колона, знам, че искам пълно съответствие, готова съм.
и в крайна сметка всичко се решава изключително бързо. Малко по-късно ще ви покажа гъвкавост по отношение на това, като въведа функцията веднъж, особено пък ако използваме именована област, да не се налага да я пиша многократно, да мога да преброя номерата на колоните лесно, т.е. да изпиша веднъж и да я разнеса както надолу в отделните редове, така и надясно в отделните колони, за които очаквам резултат. Но това изисква употреба на допълнителна функция. Затова след маничко. Ако първи проблем беше заключването на базата с данни или таблицата с данни, от която извличаме информация и предложихме решение с именована област, нека да видим вторият проблем. Вторият проблем е свързан с наличието на интервали в данните. Някои ERP системи генерират текстови файлове, в които може да срещнете числа, които са форматирани като текст. И често курсисти се споделяли, че се налага много ръчен труд, за да коригират тези интервали. Тоест, трябва да кликат вътре, за да правят промени, да изтриват интервалите. Понякога обаче не е просто плод на импортирани данни от система, а понякога е плод на човешка грешка. Колегата ви е въвеждал номер на продукт ръчно и е натиснал интервал след името. Или е започнал с интервал, за да активира клетката и след това е продължил. Вие няма как да знаете за това. Как се решава един подобен проблем, когато има интервали в данните и всъщност VLOOKUP ви дава грешка? Нека да видим. Аз съм създала таблица, която съм добавила умишлено интервали. Колко на брой са, не знам. Клетките изглеждат нормално. Привидно, трудно може да се досетим, че виждате ли тук има интервали. Ако въведа функцията VLOOKUP, е твърде възможно данните, които съм извлякла от тази таблица и съм коригирала с добавяне на интервали, за да симулирам проблема, да затрудня функцията VLOOKUP да се справи с задачата. Въвеждайки отново функцията, посочвам като lookup value номера на продукта. Тук не използвам именована област, за това така или иначе ще се наложи да селектирам и заключа. Данните, които очакваме да извлечем, са имената на продуктите, които се намират във втора колона и търсим пълно съответствие. Готови сме. Както тази, така и може би в останалите клетки, май само в последната всичко изглежда нормално, имаме проблем. При условие, че първият номер на продукта в нашата таблица, TL2697, буквално го виждаме от базата с данни, какъв би могъл да бъде проблема? Проблемът в такива ситуации много често е наличието на интервал в клетките, с които вие работите в момента, т.е. подадените номера за извличане или пък в базата с данни. Там трябва да се провери. И на едното, понякога се налага и на другото място. В случая обаче проблемът при нас е в Product ID на посочените номера, чрез които трябва да извлечем данните. Как мога да разбера има ли интервали или няма интервали? Първо ще използвам една функция, чието име съм изписала ето тук отстрани. Това е функцията len. Идва от английското length, дължина. И това е текстова функция, която обикновено преброява символите в клетка. Вижте, тук отстрани ще запиша името на функцията и ще я въведа, просто за да ни даде информация. Функцията len ще провери колко символа има в тази клетка. Ако направим усилия да преброим знаците вътре, символите в клетката, ние виждаме точно 6. Но някъде вътре има още 3. Дали са преди, дали са след, това няма как да разберем. Всъщност, ако копирам функцията len надолу, тя ще ни даде информация, коя клетка с колко всъщност символа е. Както забелязвате, само последната има точно толкова символа, колкото виждаме. Всички останали съдържат малко или повече излишни празни пространства, които така или иначе не виждаме. Решението на един такъв проблем е функция, която се казва trim. Функцията trim е функция, която може да почисти всички ненужни интервали в клетка, с изключение на единичните интервали между две думи. Функцията trim не е сложна за въвеждане. Единственото нещо, което иска е да посочите клетката, която съдържа интервали. Вижте, аз ще напиша функцията тук отстрани, за да видим как изглежда. Функцията е trim, посочвате клетката. Между другото, не ви посочих колко интервала има вътре. След секунда ще го направим. Ето Hello Dolly. Hello Dolly в момента се появява в нормален вид, но не проверихме какво е положението с символите вътре. Hello е с 5 букви. Dolly също е с 5 букви. Станаха 10. Удивителният знак 11 и евентуално единичният интервал 12. Би трябвало в една
клетка с нормално количество символи, които описват hello долу с удивителна, да са 12. При нас са не двойно, ами малко повече от двойно. След като използваме функцията trim, ние имаме възможност да почистим ненужните интервали. Ако отново играем с функцията len и посочим резултатът след премахването на интервалите, както виждате, сметката, която направихме преди секунди, е вярна. Тоест, hello долу сега е точно с 12 символа. Добре, в крайна сметка как този trim ще го комбинираме с VLOOKUP, така че да си решим проблема без да правим някакви сложни нови колони, нови функции вътре в функцията VLOOKUP. Там, където е проблемът, а проблемът е в клетката с критерия, тази клетка ще я редактираме с функцията trim. Ще вмъкнем функцията trim, която да изчисти ненужните интервали и да подаде номерът на продукта с броят символи, който е необходим, а именно 6. Я да видим, нещата работят. И като че ли всичко изглежда нормално. Ето ви ги продуктите, решени без никакъв проблем. Така функцията VLOOKUP в комбинация с trim за клетката с критерии при наличие на интервал е едно чудесно решение. Какъв друг проблем се среща при работа с функцията VLOOKUP? Един чест проблем е несъответствието в формата на данните, особено когато те се явяват критерии за извличане. Например, посочени са определени числа като критерии за извличане на данни, но тези числа са форматирани като текст по някаква причина. Това е често срещан проблем, за който всъщност има две много простички решения, до които съм стигнала така като изводи и бих искала да споделя. Тоест проблем номер 3. Този път нашата база с данни е леко видоизменена. Т.е. добавила съм една колона, която съдържа поредни номера на продуктите. Освен техните Product ID, идентификационни номера, има и поредни номера на тези продукти. Те са уникални, подредени са във възходящ ред и съответно съм избрала определени номера, които съм извела тук, в колоната номер. Изискването е на базата на тези номера аз да извлека Product ID, Product Name и Price. Сега, за да може това да се случи, естествено пак прибягваме до услугите на любимата функция VLOOKUP. Функцията VLOOKUP винаги търси критерия в първата колона на маркираната от вас област, което означава, колоната с критерии трябва да бъде първа или най-ляво стояща от маркираната област. Първа в таблицата или най-ляво стояща от маркираната област. Номерът на колоната, от която ще извличаме данни, е втора, Product ID, и искам пълно съответствие. Попълнила съм коректно функцията, но резултатът очевидно не е удовлетворителен, което означава, че има някакъв проблем. Когато вие сте сигурни в това, че сте попълнили функцията коректно, но въпреки това има проблем. Отхвърлили сте варианта наличие на интервали, отхвърлили сте варианта, че колоната не е първа, т.е. тази, която съдържа критерия, по някаква причина се е оказала не първа, а някаква друга. Нещото, което трябва да проверите, всъщност е дали имате съответствие между типа на данните. Дали това едно е число, ще кажете как число, нали? Виждаме, че е число. Вие виждате, че е число, но вижте, вътре в тази клетка има апостроф, въпреки че горе показва формата като general. Между другото, това се случва, като се импортират данни от външни източници. Ние трябва да трансформираме числото, форматирано като текст, в число. И в практиката си съм срещала два подхода. Единият е чрез функция. Другият е изключително простичък, не е с функция, а с едно много елементарно действие. Това е действието събиране. Или пък с действието умножение. Това също би свършил работа. Но как точно, за какво говоря? Нека първо да ви покажа как стоят нещата с функция. Ако аз взема тези числа, копирам ги и ги поставя, примерно ето тук. Между другото, позволила съм си в колоната, която гледахме преди малко, да игнорирам грешките. В момента се появяват зелените ъгълчета в клетките като индикатор за Excel има съмнения там за данните. Тоест има съмнение и най-вероятно това е нещо, което сега ще ни подскаже, че числото в тая клетка е форматирано като текст или е предхождано от апостроф. И всъщност, ако вие кликнете, може да кажете конвертирай ми, моля си, число в число. Но представете си, че нямате такова съобщение, че проблемът не е просто апострофа, клетките са в съответният формат. Какво да направите? Както ви казах, едното решение е свързано с функцията value. Вижте, ако използвам функцията value, тя трансформира текстова поредица
която е представена като число в число. Нищо сложно, просто посочвате клетката и сте готови. Това число ли е? Ами, сега ще разберем. Ако копирам първо нещата така, искам да обърна внимание на следното. Когато маркирам числата, форматирани като текст отдолу, тъй нареченият taskbar, се появява всъщност единствено функцията count, която обикновено брои пълните клетки. Даже това трябва да е функцията count A, която брои пълните клетки в момента. Ако аз маркирам числата, които току-що трансформирахме от форматирани като текст в числа, ще забележите, че не само функцията count се е появила, а и останалите функции, които принципно работят с числа. Тоест, виждаме решение, което преобразува форматите по начин, по който ние искаме. Друг вариант. Ще си позволя това нещо да го изтегля долу. Нещо, което е странно само по себе си, но е безупречно като вариант. Вижте, ако вие вземете една клетка, която е форматирана като текст. Тази клетка естествено съдържа число, което е форматирано като текст. И, забележете, съберете стойността на тази клетка с числото 0, за да не промените стойността на числото, вие се здобивате с число. И между другото, друг вариант, ако вземете стойността или вземете адреса на клетката, съдържаща форматирано като текст число, и го умножите по едно, пак се здобивате с число. Тоест, дали ще го съберете с 0 или ще го умножите по единица, резултатът е такъв, че всички тези стойности се конвертират от текст в числа. И как да си решим проблема? Ами, да видим. За да не разваляме така визията на функцията VLOOKUP, която вече сме въвели, проблемната клетка отново е тази с lookup value. Ето тази, B4. Вариант първи. Мога да сложа просто функцията value вън, която да обработи клетката, съдържаща в случая форматирано като текст число и да даде резултат. Готово. Това е единия вариант. Да опитаме друг. Мога при въвеждане на функцията VLOOKUP, разбирайки какъв е проблема, да опитам така. Да посоча клетката с критерии, която да събера с 0. Първа, втора, трета колона трябва да съдържа product name и в крайна сметка пълно съответствие. Малко ще разширим колоната, така че да поеме и всичко останало. Както виждате, всичко работи безупречно. Достатъчно е, разбира се, трябва да знаете какъв е проблема, за да приложите и съответното решение. Вероятно, ако го направя и по едно, също няма да има никакъв проблем и ще можем да получим и цената от тази таблица. И ако до тук нещата, които демонстрираме, решават дребни на пръв поглед, но съществени проблеми в практиката ни, един от, както казах и в началото на нашето видео, един от съществените недостатъци на функцията VLOOKUP е в потребността всеки път да борим колоните, от които извличаме данни, да посочваме техният номер. И нещо, което искам да ви предложа така като финал при решаването на тези проблеми, е комбинирането на функцията VLOOKUP с функцията Match. VLOOKUP и Match. Както съм написала, неочаквано добра комбинация. Проблемът обикновено е в това, че трябва да броите дали е първа, дали е втора, дали е трета колона, от която искате да извлечете информация. И този проблем е съществен, особено когато работите с по-големички бази с данни. Такива, които имат хиляди редове и имат десетки колони. Някои слагат такива индекси отгоре. 1, 2, 3, 4, 5, номерират си просто колоните и работят с тези индекси. Проблемът е, че ако вие вмъкнете колона в базата или добавите такива, може да се окаже, че номера, който сте посочили, вече не е този, който трябва. Тоест, ако не сте актуализирали информацията или дори да я актуализирате, пак има опасност, има риск да сбъркате. Точно поради тази причина, така следвайки опита си при работа с функциите индекс и матч като комбинация, реших да опитам, се оказа наистина доста добро решение, да комбинираме VLOOKUP с матч. Сега за тези от вас, които не познават функцията матч. Нека пак да погледнем в страни. Сега, функцията Match извежда позицията на елемент, ако вие посочите неговото съдържание, или позицията на клетка, ако вие посочите какво съдържа тя. Интересувате се колоната Price на коя позиция в списъка с колони на основната ни таблица. Ето, основната ни таблица съдържа Product ID като колона, Product Name като колона и Price. Интересува ви колоната Price на каква позиция
кой номер е от вашата таблица, Product Name кой номер и Product ID кой номер. За да може да се здобиете с тази информация, вместо да ги броите и да си пишете тук на ръка всеки един от номерата, вие можете да използвате функция за това. Тук съм изписала синтаксисът на функцията, като съм пропуснала да добавя и финалната затваряща скоба. Оправяме това нещо веднага. Функцията match позволява с 3 критерия да опишете всичко, от което се нуждаете. Като lookup value обикновено се посочва клетката с критерия, за който искате да потърсите позицията. За клетката, съдържаща текста, на който търсите конкретната позиция в някакъв масив. Lookup array обикновено изисква да посочите масива, който съдържа търсената от вас клетка. Сега, тук искам да направя една съществена оговорка. Lookup array е масив, който се нарича едномерен масив. Може да бъде или един ред, или само една колона, които съдържат търсеният от вас елемент. Не може да маркирате таблица, която има n на брой реда и n на брой колони. Може да маркирате един ред с n брой клетки или една колона с n брой клетки. Защото функцията е настроена така, че да търси данните или позициите в тъй нареченият едномерен масив. Функцията изисква от вас да посочите тип съответствие, за което ще поговорим всъщност като стигнем до там при попълването на функцията. Нека да видим. Използвам match в чист вид. Функцията match изисква, както казахме, да посочите lookup value. Lookup value е клетката с критерии, на която ще търсите позиция в определен масив. Lookup array изисква да посочите масива. Или е един ред, или е една колона. В нашата ситуация, тъй като масивът е заглавният ред на основната ни таблица, аз го посочвам. Дали ще го заключваме? Има смисъл само ако ще копираме формулата. А ние ще я копираме. Тогава трябва да заключим. F4 натискам като функционален клавиш, с който бързичко се случва действието заключване. На финала се налага да се попълни този match type. В много чест процент от случаите се използва типът съответствие, който се нарича exact match, аналогично на функцията VLOOKUP, която също има тип съответствие пълно или приблизително. Exact match ще използваме и в нашата ситуация. Колоната price 1 се намира на трета позиция в този масив. Останалите колони също се здобиват със своят индекс. 2 за Product Name и 1 за Product ID. И ако всъщност функцията match успява толкова лесно да изведе номера на колоната, какъв е проблема тогава да я комбинираме с VLOOKUP? Абсолютно никакъв. Вижте как. В случая вече няма значение дали търсим Product Name, дали търсим Price 1 и ще се опитам да направя функцията гъвкава така, че ако се наложи да я копирам надолу и надясно, само с едно въвеждане тя да се получи достатъчно гъвкава. Lookup value. Това е клетката с критерии, за който ще трябва да извлечем съответно име на продукт, цена, а по-късно и още нещо. Тъй като тази клетка ще трябва да се изменя надолу, но не трябва да се изменя, когато я копирам надясно, вълшебният клавиш F4, който използвам през цялото време, за да заключвам, всъщност има разнолика функция. Той не е само за заключване, той е за преобразуване на адреса. Първото натискане на F4 трансформира в абсолютен, при който всичко е заключено. Вторият ми заключва реда, но отключва колоната. Нямам нужда от това. Трети път натискам F4 и постигам смесен адрес, при който колоната е заключена, а редът не. Ще използвам този път следното нещо. Разбира се, че може да маркираме пак от до. Мога да използвам този път, примерно, колоните. Ето по този начин. Също ще си позволя да ги заключа. Не забравяйте, ако копираме функцията надясно, колоните също ще се изместят. Затова заключвам колоните. Идва поредният елемент на функцията, call index num. И ето тук. На мястото на индекса на колоната, ние ще използваме перфектната функция за целта. Това е функцията match. Функцията match трябва да погледне в коя колона в момента попълваме функцията. Т.е. трябва да вземе заглавието на колоната. Вижте, избирам Product Name. Но тук добре. И после? Не забравяйте. Product Name е клетка, която не трябва да се копира надолу, но трябва да се копира надясно. Т.е. не Product Name, а клетката C5. Впоследствие, когато се движа надясно, тя трябва да стане D5.
После трябва, ако има още колони, E5 и така нататък. Тоест, тук не трябва да забравяме да преобразуваме адрес. Не в абсолютен, а отново в смесен, с заключен ред, а отключена колона, за да може да се изменя буквата на колоната. Затова F4 първи път за абсолютен адрес, F4 втори път, за да оставя реда заключен, а колоната променлива. Lookup Array беше масив, който съдържа търсената от нас клетка, за да може да извлечем позицията от нея. Областта, която съдържа заглавието Product Name, се намира в основната таблица. Ето тук. Затова вижте, маркирам първата, втората, третата клетки. Заключвам ги. Този път напълно, за да не се изместват нито при копиране надолу, нито при копиране надясно. След това използвам пълно съответствие, затварям функцията Match и слагам точка и запетайка, за да довършим и функцията VLOOKUP. Искам пълно съответствие при приключване на функцията и ако всичко е наред, трябва да се появи и Product Name. Ако не съм сбъркала при въвеждането на различните типове адреси, смесени, абсолютни и т.н., би трябвало да получим и цена. Ако пък копираме надолу и всичко се появи, значи сме си свършили работата. Много бързичък момент, в който трансформирам това, примерно в число формат, отново с Shift, Ctrl и единица. Така, един последен такъв акцент. Ако към основната база с данни вмъкна, за сега вмъкна, между съществуващите данни нови, как това би се отразило на въведената еднократна функция. Ако ето тук, на втора позиция, вмъкна нова колона. И ето тук, на четвърта позиция, вмъкна друга колона. В страни съм си подготвила някакви названия на част от американските щати и месеците от годината. Например, ще взема месеците от годината. Ще ги копирам и поставя като стойности. За да мога все пак да мултиплицирам тая информация додолу, ще ги маркирам и приложа познатото ви действие за копиране, например. Те ще се размножат толкова пъти, колкото е нужно. Ще направя и същото нещо с щатите, ще взема и ще ги поставя като стойности. По същият начин ще си позволя да ги размножа надолу, като те се повтарят толкова пъти, за колкото реда имаме нужда. Добавила съм 2 нови колони в таблицата. Вярно, вмъкнах ги вътре. И изведнъж ще кажат, можете ли към тази таблица да извлечете и месец на поръчката, примерно, ако е било това, и щата, в който това е направено. И се оказва, че вие имате нужда тук да сложите щат, а тук да добавите месец. Дали по някакъв начин функцията, която вече сме въвели, може само да се копира и постави на тези места? Кликвам вътре във функцията, за да разгледаме какво се случва. Тъй като аз съм заключила всичко, от което имаме нужда. Включително базата с данни, вижте, тя се е увеличила, тъй като вмъкнах вътре в нейните граници нови колони. Не виждам нищо, което да ни попречи да вземем, примерно, тази клетка и да копираме надясно, за да се здобием както с името на щата, така и с всички останали данни, от които имаме нужда. Функция въведена еднократно върши чудесна работа, когато трябва да се добавят данни, не броите колони. Още повече, вижте, ако аз добавя още колони или създам празна колона, това не чупи основната ви таблица. Нещо, което би се случило, ако вие, изписвайки индекс на колоната 2, добавите преди втора колона празна, функцията моментално ще се развали. Функцията моментално ще даде грешка. Така, по този начин направихме функцията изключително гъвкава, показахме една странна на пръв поглед комбинация, но работеща, силна, мощна. Нещо, което години наред така се тиражира само като комбинация между функцията индекс и матч. Наистина, безупречна комбинация. Но виждате, че матч може да бъде полезен и на функцията VLOOKUP, като извършва почти същата дейност, както индекс и матч. С това ще завърша така моето видео. Искрено се надявам всеки един от вас да е намерил поне всичко полезно. Може да е имало познати неща за вас, може и да е имало и нови. Надявам се да успеете да ги приложите в практиката. Бъдете здрави!